Мицо. Това е 5-ти епизод на Сам. С мен е Гангстер БГ. Здравейте, хора! И днес ще се лигавиме. Кой номер си? Я кажи. Не знам. Напиши нещо, де. 62. Ти част Кой? Колко? 62. Ще па някакъв искам да го избия. Аре бе, Big Smoke, умри бе. Ти си изправил телепорта. Верно, не са си го такова, само да убия Big Smoke. Аре бе, не мога да убия Big Smoke, човек. Ще ида до наклона на АА да си сема кола. Да, аз човече не мога. На наклоне на АА има стотина човека. Пълно е. Добре, чай да... Ела при мен, бързо идвай. Чай да убия Big Smoke, бе, човек. Трябва да убия Big Smoke. Гото, Ицо. Дадоха парите, дадоха там 100 хиляди. Ти колко имаш пари? Вече имам 720 хиляди. Аз ще убия един. Убих го. Търник. Убих го вправо главата. Ела Big Smoke, ела така. Ще взям тук при двама. Сърши. Тук има при мен. Айде Big Smoke. Отиде на кино. Това си направих колата, защото... Аз ще убия. Най-яката. Айде, не ме Някакъв го подсякох. Пак някакъв ми стреля от... Пак мен ще му убият. Мен му убият. И ако си махнеш телепорта, може да дойде да ги изтреба. Аз мисля, че аз умрах, де. Тук има два, бе. Наклона на аз съм такова, лодинг. Ето бех на същото място. Да, аз бех на същото. Къде си, бе? Не съм се познал рампинга и очаквам да скоча. Изчакай, мале. Изчакай. Аз имам... Колко имаш ти пари? 720к. Аз имам 300... Чакай, че обърках, бе. 335 750. Дай му, бе, дай му, боболечки. Ти си по-така от него. Как ги лъжиш? Да. Видя ли го точно хани? Аз не мога. Тафи ми колата. Тафича. Тафозаха ми колата. Ти ли тафи? Не. Марио 99. Голто 1. Аз ме взема сега. Той тръгна надолу, в смисъл тръгна на това. Тръгна по онзи мост. 240. Също му открадна, също му оттава. Също му оттава колата, чули? Добре. Без да засили котото него и му настигнах, даже му минах и колата. Защо се возя, не? Трябваше да не беше това Кой номер викаш, че е бил? Его, бе. Аз също тафа и аз колата. И тя си... Виж ме как се лизам по тунела, Ицо, гледай ме. Виж ме, бе. Той е сега, ако излезе от колата, а не я обърна. Виж ме, бе. То отиде някъде. Голто едно. Чули? Аз отидох при него. И аз съм при него. Давай, тафия. Добре, можеш да не минаваш през мен. Да, знам, мала се бърка. Добре, айде, аз взимам моята кола и идвам под тебе. Чакай, то така. Ще го излупвам в една минута, няма. Yes, убих го. Тия дървета човек са направени супер нереално. Голото, кое си бързо? 47. Аз съм при тебе. Във водата. Ти кое си? Аз съм при тебе. Ма се бъгнах малко с колата. Гото едно. Не съм голото едно, бе. И ви при мен, гото едно. Аз на двама къща се цъка. Кой? И на двама къща. Между другото... 7, нали? Да, бе, мисля. Пак ме
ти си тук! Не, вече съм 37. Тук долу супер много колите, ето съм аз. О, айде бе. Им тапне. То нищо убаво. Верно. Може да има някакво било за туринг. Виж, че има някакво. Аре парката, то ни го, и да се кефим. Искаш ли? Аз ще карам. Да. Не, бе, човек, аз се карам. Аз ще карам, защото аз ще тунинговам. Айде. Ма аз нали мога и аз? Как се казва това? Айде, качвай сега. Час искам. Добре, аз ще си го тунинговам. Спълна. То джип няма тунинги. Тия двамата са мислят за голямата работа. Вие ги, аз ще карам. Аз ли? Това път аз ще карам, че мога тунинг. Давай. Аз. Чакай, ти си на грешна копче, щях да излезна от кола. Давай. Аре, махайте се, бе, кадове. Шлобъл, таморовата без, но шлоб. Ще ни спукате гъза. Айде, бъба. Да се измъкна ли, бе? Забрани си телепорта. Аз не съм. Готово! Те позволи! Те трима, бе! Бягай! Никакъв шанс да избягам, той това виж каква кола е. То ни помогна много. Веднъж да ми помогнат и ти са прецака. Те сега ще минат отгоре, не ги ли виждаш? No, аз ще прецакам. Човек, ние сме като някакви, не може да си позволим кола. Да, бе. Ще си караме джип. Ето го. Бам! Идва, да. Да идват! Да ги видя през тунела! Fuck you! Да, то сега ще му пира от броня. Да. Давай, Слизай. Човек, ти си трагедия. Давай, влизай в това. Давай сега. Турбо. Давай. Давай сега. Това е бързо. Това е най-бързата кола, какво очаква. Да си спане. И къде е да е спална? Също виж. Давай, отдалечи са. Също ги бъгна така. Добре, тази рампа беше необходима. Ама така ще ги бъгна. Да ги бъгна ли, обаче топа рампата, ако е спална. Дори така... Добре, то го разтекова. Ама няма избягване. Трябва да си забрана телепорта, ама кой ще кара? Бой. Ще трябва да и карам. Аз сега тук някъде ще завия, па той няма да усети. Той се приближи много. Аз ще го засичам. Аз съм му свалил половина такъв. Дай го, какво го правя, човек? Давай. Ще го кила, аз тук ще мина направо. Айде, той идва пак. Чакай, не дей. Да. Ако имах хидралика, по-добре. Давай, качвай се отгоре на това с рампа. Излизай от колата. Не, аз измъкнах тъкмо. Бърза! Че е безсмъртен! Той е безсмъртен. Сега ще го... Благодаря, че ме блъсна ти. Бързо, че! Айде, давай, бързо. Как е да се... У мен идвай. Туне. Аз ще туне, ето го Алюра. Ма вие къде отидохте? Ма не знам, ама... Аз съм тъп. 7. Не бе! Забранил
телепорта! Давай, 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 бързо. Готово. 37. Готово. Брън, брън, брън. Качвай се. Не искам, аз съм с джипката, човек. Защото е 8 по 8. Але да. Опа! Ихва. Е така има едно такова за колела. Искаш ли? Колела. Колела. Видя ли го? Да. Аз там трябва да се качим на онова и да бутнем сламата, чули? Кое да бутнем? Сламата трябва да бутнем сега. Ма трябва да се качим първо. Искаш ли? И никой не може ни доближи. Забрани се телепортва, не може да телепортват. Добре, с колелетата ли се качваме? Не, пеша. Защото ако се качим с колелетата... Аз мога с колелото. Просто трябва да бутнем сламата. Айде бързо, че ще Не бе, не ме стрели, бе! Факта е, моти бутна това, сламата. Бутай сламата! Стрели по сламата, човече. Тръгни по сламата. Всичките! Що че ги свалиш? Давай! Всичко. Така. Сега никой не може ни доближи. В смисъл и телепорта му е. Да направи. И може джетпак. Еми ги килката има джет. Ела при мен. Бах якото е, че. Това е супер яко направено. Това не е ли Титаник? Къде е? Това е това пред тебе, де, пред нас. Ела бутни и тази слама. Аз съм най-горе. Ела виж, най-горе съм. Аре бе, ела, чекай, има някакъв, бе. Познай кой е тос. Бутни му сламата. То няма слама там вече. Ти я бутна ли? Ох, как ми се допика. Айде давай от тука. Чакай, че ми се допика. Това е подводница. Да, ще ме бутнеш. Добре, аре да се приключвам клипа е тука. Еми, добре. Ай, той идва. Да, казах ли ти, че така ще стане? Какво? Познават тръбата. Липатле. Ма той е не... Чакай, той е наш къде... Той е наш къде е, бе? Къде отиде? Фак. И това беше от днешния клип. Дано да ви е харесало. Коментирайте просто. Харесайте клипа. Абонирайте се за мен. И очаквайте следващия клип на... не знам. На Сан Андреас мултиплеер. До скоро!